Ицо, закачи го на куката, тая дето е на това, бе. Над тигрича. Само че я превъртиляш и това се опъни. Шо? Няма аз. Не чуя, ба. Чакай, че ще падне Ицо. Ицо, дръж го за газа. Това е. Да. Опани леко. Стига. Аз за той ти леко намира от другата страна, ми няма как да завържим горе за той. Ицо! Да закачим за тавана да дърпаме. На ръка ще държим само на това, бе. Давай, въжето. Да не се стане белята тук, че... Абе, това корича съгъта, не мъм го държава. Дай първа, бе, гледай ли парижи в джама. Ще направим нов. Дай. Дълго няма ли? Дай, ще ме газа леки. Той на кантар, бе. Чакай, ще го наложи. Той Ицо да стои тук от тази страна за баланс. Дай, че той не мога плува, аз не го само мисля. Чакай неща. Ицо! Ай, че ми тръпна ръката.